Добре дошли на нашите библейски уроци. Днес ще прочетем кратка статия, която ще има огромно въздействие върху всеки мъж, жена и дете по света. Заглавието на тази статия е "Краят на света наближава. Бог ще предизвика деня на страшния съд на 21 май 2011 година. Краят на света наближава. Господ ще предизвика деня на страшния съд на 21 май 2011 година. Човечеството се страхува от деня на страшния съд, който ще разруши света заради греховете на хората. Човечеството с право вярва, че денят на страшния съд ще дойде. Библията ни дава точна и вярна информация за този ден. Библията е светото писание, написано от Господ, който е създал нашия красив свят. Светото писание е без съмнение древна книга, завършена преди около 1900 години. След написването й, предимно на иврит и гръцки, тя никога не е била променяна, а всяка една дума на оригиналните езици е била изказана от устата на Господ. Библията е разделена на две части – Стар и Нов Завет, които се състоят от отделни книги. Всяка книга е разделена на глави, а отделните глави се състоят от стихове. Една от книгите е озаглавена "Второ послание до Тимотей". В глава 3, стих 16 на същата книга, Господ ни казва следното: "Всичкото писание е боговдъхновено и полезно за научение, за обличение, за поправление, за наставление в правдата". В Еремия, глава 36, стихове 1-4, Господ ни разказва как е била написана Библията. И в четвъртото лето на Йоакима Йосиния син, юдения цар, биде това слово към Еремия от Господа и рече: "Вземи си един свитък книга, та пиши в него всичките думи, които ти говорих против Израиля и против Юда, и против всичките народи, от който ден ти говорих, от дните на Йосия дори до този ден. Негли чуе юдина дом всичкото зло, което аз мисля да направя на тях, щото да се върнат всеки от лукавия си път и да простя беззаконието и греха им." И повика Еремия Варуха Ниривия син, и Варух писа от устата на Еремия всичките слова Господни, които говори нему в свитък на книга. Господ е далече, много по-далече, отколкото човешкият ни разум би могъл да обясни или разбере. В Битие, глава 1, стих 1, Господ казва следното: "В началото създаде Бог небето и земята." Библията е книга, написана за нас, за да знаем, че Господ е създал красивата ни вселена, заедно с всички растения и животни, птици и морски същества, както и цялото човечество, комуто е отредено да управлява на тази земя. Действително няма нито едно живо същество, което може да се сравни с Господ, който само чрез своето слово е създал всяко растение, животно, морско същество, човечеството, слънцето, звездите и така нататък. Господ ни казва следното в Битие, глава 1, стихове 24-26 на Библията. "И рече Бог: да произведе земята животни, одушевлени по вида им, скотове и гадове, и зверове на земята по вида им. И стана така. И направи Бог зверовете на земята по вида им, и скотовите по вида им, и всеки гад на земята по вида му, и видя Бог, че беше добро. И рече Бог: да направим човека по образу нашему и по подобию нашему, и да владее над морските риби и над небесните птици, и над скотовите, и над всичката земя, и над всичките гадове, които пълзят по земята." Хората на земята, които наричаме човечество, били създадени за да управляват на нея. Господ изковал закони, съгласно които да живеем колкото е възможно по-щастливо и разумно. Той обаче не предупреждава, че нарушаването на тези закони е грях, а грехът ще ни донесе Божието наказание. В Римляни, глава 6, стих 23 на Библията се казва: "Защото заплатата на греха е смърт,
а Божието дарование е живот вечен в Христа Исуса Господа нашего. Библията ни учи, че има само един Бог. Във Второзаконие, глава 4, стих 39 на Библията се казва: Познай прочее днес и тури на сърцето си, че Йеова е Бог на небето горе и на земята долу. Няма друг. Тъй като Господ е велик и възхитителен, Той нарича себе си с най-различни имена. Всяко едно име ни казва по нещо за Неговия възхитителен характер и същност. Затова в Библията срещаме такива имена като Господ, Йехова, Христос, Исус, Бог, Аллах, Светият Дух, Спасителят и други. Имена като Йехова, Исус, Спасителят и Христос недвусмислено сочат, че единственият източник, от който можем да получим безсмъртие и опрощение на всичките си грехове, е Господ, чрез Неговите милостиви и божествени дела. Опрощението е станало възможно благодарение на Христос, който поел върху себе си греховете на всеки отделен човек, спасявайки го от Божия гняв. Библията описва това удивително дело, извършено от Исус, който никога не е престанал да бъде Господ, разпнат на кръста, за да заплати с живота си за греховете си. После той възкръснал от гроба и се завърнал в Царството небесно. Ето защо Библията може да разказва много за онези, които се уповават напълно в Христа, който сторил всичко необходимо за тяхното избавление, след като били спасени от Божия гняв. За повече информация по темата можете да заявите безплатно копие на книгата «Надявам се Господ да ме спаси». За Библията са написани много книги, които са смятани за нейно допълнение, като например Свещения Коран и книгата на Мормон, ала колкото и древни, ценни и радушно приемани като свещени книги да са те, нито една от тях не е била написана от самия Господ и никоя не е толкова свещена, колкото е свещена Библията. В Откровение, глава 22, стих 18, Господ предупреждава: А аз свидетелствувам всекиму, който слуша думите на пророчеството на тази книга. Ако приложи некой на това, Бог ще наложи на него неписаните в тази книга язви. Думата язви в този стих визира наказанието със смърт и унищожение, което ще сполети всички, които се грешат. Библията учи, че въпреки любовта на Господ към този свят, който Той създал в своята безкрайна мъдрост, Божият закон изисква този, който е съгрешил, да бъде наказан със смърт. В Езекиил, глава 18, стих 20 на Библията се казва: Душата, която греши, тя ще умре. В Римляни, глава 3, стих 10, Библията заявява следното: Няма праведен ни един. Господ също трябва да се подчинява на своите закони и поради това, че всички хора по света са грешни, накрая Той трябва да унищожи света. Несъмнено грехът по света се е разраснал значително. Библията предупреждава в Еремия, глава 25, стих 33. И в онзи ден ще лежат убитите от Господа от край земята до край земята. Няма да бъдат оплакани, нито прибрани, нито погребани. Ще бъдат за тор по повърхността на земята. Въпреки това, Библията ни казва, че Господ е Бог, изпълнен с милост, състрадание и любов. Затова Той ни съобщава точното време на страшния съд, доста преди разрушението да започне. Библията ни казва в Амос, глава 3, стих 7, следното: Наистина Господ Йеова няма да направи нищо, без да открие тайното си на слугите си пророците. Следователно, сега знаем от Библията точното време, както и подробности за Божия план за разрушението, което ще се стовари върху целия свят. Остава малко време, в което смирено да се молим на Господ за Неговата блага милост. Може би Господ, който е толкова милостив Бог, ще прости на онези, които смирено му се молят за милост. Например, в Софония, глава 2, стих 3, Господ обещава следното:
Търсете Господа, всички кротки земни, които извършват и съдбити му. Търсете правда, търсете кротост, негли се покриете в деня на гнева Господен. Господ ни показва, че е в състояние да предизвика унищожение на целия свят заради греховете ни. Библията ни съобщава за този ужасен факт в Битие, глава 6, стихове 12 и 13.